Копитно-здравен мениджмънт ЕООД. Компанията извършва превенция, лечение и мониторинг на копита и копитни заболявания при едри преживни животни, в частност крави. Нашата компетенция и експертиза са базирани на собствено оборудване и 12 годишен опит в сферата на млечното говедовъдство. Целта на Копитно-здравен мениджмънт е да помогне на животните и техните собственици в постигането на по-добро здраве, по-висока продуктивност и повишаване на хуманното отношение към животните. Вашата инвестиция ще бъде възвърната.